А сега ми позволете да поканим на сцената една пораснала, една голяма усмивка Ивелина Цонева. Тя вече е избрала музиката за своя професия. Има повече от 10 години стаж във вокална студия Усмивки, завършила е музикалното училище в Стара Загора и след това Държавна музикална академия с поп и джаз пеене. В момента живее и работи в Лондон, преподава пеене и пиано в две музикални школи и същевременно концертира като певица с различни музиканти и църковни хорове. Ивелина Цонева! Добре вече на всички. Първо бих искала да кажа няколко думи. От сърце благодаря за поканата да бъда част от това прекрасно събитие, от този прекрасен празник. 20 години вокална студия Усмивки. За мен е чест и привилегия и огромно щастие да бъда тук тази вечер. Искам да пожелая на всички ви да продължавате да разпръсвате усмивки. Те никога не слизат от лицата ви. И на двете мои любими преподавателки, госпожа Жена Инкулова, която е тук отпред. И Елена Мазика, която е взятно чувала това, когато не сме ще се видя. Да продължавате работа със същия къс, заряд, с много вдъхновение и любов, както са го правили винаги до сега. И сега предполагам, трябва да представя късен, така че ще чуете самоничко. Това е All My Own от мюзикъл Клетниците. За тогава вече удобно се е настанил Павел Петков. Той е мой много близък приятел и един блестящ музикант, както и възпитан музикът на Виталия студия Смитки Сърки. И студент втори курс в музикалната академия в Пловдив, специално с поп и джаз пиано. И така, с мен да ви пожелавам приятно слушане.